Уважаеми сънародници, тази година се навършват 20 години от членство на България в НАТО. Членство в НАТО, което на практика разоръжи нашата държава и намали многочислената българска армия. Поради тази причина ние от Възраждане внесахме в Народното събрание законопроект за денонсиране на договора с НАТО. Тъй като за 20 години от над 45 000 армия, в момента разполагаме с около 15 000 армия, а на практика беше унищожен военно-промишления комплекс на България. Ние бяхме една от водещите сили в производството на модерни оръжия и също така на модерна техника, а сега на практика техника не произвеждаме. За разлика от това, нашите управляващи от глобката ППДБ, ГЕРБ и ДПС изпращат безплатно оръжия на Украина и в крайна сметка ние ще се окажем само с музейни експонати, такива каквито имаме, например, в Варненския военно-морски музей, където се намираме в момента. Освен това, българската армия, българската граница се охранява не само от българската армия, а и от чужди военни. В България има много американски бази на НАТО, в които не се знае точно какви дейности се извършват. Друго, на границата патрулират не само български автомобили, ами и автомобили на нашите съюзници от НАТО, което според нас не е добре за защита на нашия национален интерес и на нашия суверенитет. Поради тази причина ние сме и за провеждане на референдум за членството на България в НАТО. Крайно време е българските граждани да си кажат своята позиция по тази тема. Да живее България!